Здравейте! Вече ви запознахме с C40 и C30 по-отделно. Днес ще разберете каква е разликата между тях и кой от двата робота е правилният избор за вашия бизнес. И двата модела са професионални роботи за почистване, но те са проектирани за съвсем различни нужди. Нека започнем с най-важната разлика – начинът на почистване. C40 е експерт в мокрото почистване. Той разполага с 4 функции – метене, прахосмучане, миене и търкане. Работи с 16 литра чиста вода и 14 литра мръсна вода. Пълни и изпуска водата автоматично на зарядната станция, без намеса от персонала. C30 от своя страна е специалист в сухото почистване. Той разполага с 3 функции – метене, прахосмучане и забърсване с кърпа. Не използва вода, което го прави идеален за среди, в които мокрото почистване е неподходящо или нежелателно. Следващата голяма разлика е теглото и маневреността. C40 тежи 70 кг. По-голямата маса осигурява по-добър натиск при търкане на пода. C30 тежи само 35 кг и разполага с прибираща се дръжка за ръчно управление. Може лесно да бъде пренесен по стълби между етажи, нещо което C40 не позволява. По отношение на ефективността, C40 почиства до 1100 квадратни метра на час. C30 достига до 864 квадратни метра на час. Батерията също е важен фактор. C40 разполага с бързосменяема батерия. Това означава работа 24 часа в денонощието без прекъсване. Идеален избор за обекти с интензивен график. C30 има фиксирана батерия с живот до 6 часа при метене и до 10 часа при забърсване. Подходящ за обекти с по-умерено натоварване. И двата робота разполагат с интелигентна навигация, автоматично зареждане и управление чрез мобилно приложение. Но C40 е оборудван с по-богата сензорна система, включително 4 лазерни сензора и 3 ултразвукови сензора, което го прави по-подходящ за натоварени среди с много хора и препятствия. Накратко, изберете C40, ако имате нужда от истинско мокро почистване, работите интензивно и имате голямо пространство. Изберете C30, ако предпочитате сухо почистване, дизайнът има значение за вашите клиенти или търсите по-лек и гъвкав робот. И двата модела се предлагат с гаранция до 48 месеца, обучение и сервис на територията на България. За повече информация посетете zararobotics.com или се свържете с нас на посочените контакти. До скоро!